Здравейте, хора! Аз съм Петър Конг. Благодаря ви, че ме гледате. Искам да кажа, че това е геометър даш и ще се опитам да го минеме. Ако го минаме, трябва да се абонирате. Поне да станем 20 абоната. Ако станем 20 абоната, обещавам ви, ще качам поне всеки ден или поне през един ден, така че искам сега да минем нивото и да се абонирате и да лайкнете видеото. Това е ми за първи път качено видео с глас, който аз говоря. Да. Искам да кажа, че канала ми се каза Петър Конг на горила. Иконка на горила, така че не се чудете кой съм аз или не търсите такива и ще се опитаме да минем поне 6-то ниво, обаче аз съм го минал. Искам просто само поне пак да го минем, за да е яко видеото. Така че искам да го минем това пак ниво. Просто искам да изиграем просто нещо. Не са кача видео, не съм качал от 2 месеца. Бая. Тогава просто не се занимавах. Акаунтът ми беше нищо не разбирах. Обаче имах поне едни видеа с лайкове. 5 лайка, 4 добре са. Обаче искам да кажа, че тогава не разбрах, казвах се прокълъба, сега не се казвам прокълъба, да не пишете прокълъба, напишете Петър Конг на английски, не на български. Буквално имах на гълъб, на такова на гълъб снимка, вече е на геймърска горила. Се казвам Петър Конг и сега качвам видеа с като говоря. Просто искам вече да събера поне 100 абоната, а не веднага просто искам сега да станем 20 абоната и след това дано на май да станем поне 75 абоната. Искам да пръскате лайка, всичко. И да, искам да стана инфлуенсър. Така че сега искам да кажа кои нива съм минал. Минал съм 5-то. Да, чай да почвам първо. Първо съм го минал на 100. Второ съм го минал. Трето съм го минал. Четвърто съм го минал. И да. Четвърто съм го минал. Кое е ниво освен той? Четвърто, пето минах. Са шесто съм го минал. По принцип. Шесто е минато. На седмо джампер. Ако някой играе геометри даш, джампер нивото съм 38%. Обаче на тая машин да съм по принцип не съм го попър, само малко съм опитал да го мина, съм опитал нещо да направя 24%. Добре, не съм се опитвал. И искам да кажа, че просто искам да го мина, защото много ми се спи и не мога да издържа. Обаче, какво да направя и ще направя видео. Имам и още едно видео, обаче то там пак няма гласово. Просто търсих от
някъде интернет да просто не знаех как. И вече разбрах от iPhone. Трябва да цъкнете настройка. И трябва да цъкнете едно копче, като се едно ще снимаш видео. Обаче ти не говориш в клипа, обаче ти трябва да го задържиш. И то там ти писа, че е изключено. И ти трябва да го включиш. Така че, обаче, намалете си геометри даш от... чакайте, после ще ви покажа някое ниво. Като минавате, аз направих така. Геометри даш ми беше усилена и не можах да говоря. И беше много тихичко. Така че намалете си геометри даже, за да се чувате вие, а не самата игра. Самата игра, тя вие знаете почти някои хора. Няма кой да не знае. Даже и някои инфлуенсъри са играли. Искам да кажа, че значи цъкате мюзик. Не се сега няма го пускам, защото няма се чувам. Сваляте на най-малко и сега не се чува музичката. Мюзик пише. А тъй другото е като мреш, ето издава такъв звук. Той ако го намалиш на цяло, няма да се чува звука като мираш. Така че се намаля само мюзика. За да не се чува и да се чувате много тихчко, се едно си мърморите. А по принцип тогава говорих много. Така че, да. И искам да минем нивото просто и да ви казвам чао и утре пак видеа, на който му харесва, не му харесва другия път. Пак ако иска да заповяда да ме гледа канала, другия път ще има по-яки видеа. Сега няма как да кача хубави видеа. Просто се нямам много хубави игри. В принцип сега не съм в компютъра. Няма игра от компютъра, защото в момента е късно. И родителите ще спят и да не ги събудя. Защото утре сме на училище някои хора. В принцип някои мои са до 6, обаче аз съм до омага хора. 98%. Добре. Така. Много съм изнервен сега. Има реклами. Ако не ви харесват рекламите, сори, играя телефон, няма как да стане по начина да махна рекламите. Просто игра фалшива. Геометри даш, игра истинската. По принцип, ако си стигля истинската, тя няма реклами. Нищо няма. Там може да си правиш модове, които ти може да си с принцип да слагаш купчета, мупчета, такива неща. Ама има и някои модове, които може да ги напишеш. Например, TikTok, ако ти излезат такива. По принцип аз нямам TikTok, обаче там излизат и на YouTube Short излизат такива как да я кажеш, и такива видеа за хората те стримват и са по-известни. Те играят Геометри Даш, се казва Джинкси и аз го познавам. Тогава почнах да игра Clash Royale. Тук да ново сега пак да мина. Скоро да го мина. Като гледам.
този канал е направен, мисля, че не помня, обаче е една вечето с акаунти преди една година. И е много яко. Качаш видеа, по принцип, там събираш пари и да станеш инфлуенсър, по принцип. Че като следват вече, ти нали си вече известен. Не чак толкова известен, поне като имаш повече. Така. Искам вече да минем. Тъй, че направо. Искам да... аре бе, нали цъкам, бе? Аз трябва за главя да пиша колини. Ужас. Ти са много добре. Така, хора. Близко сме. Така. О, манка, братле. За толкова си се насочва. Хора, тук спирам видеото. Добре, приятно гледане. И ако ви е харесало видеото, лайкните и се абонирайте. Това е за мене. Спирам.